Здравейте, приятели! Показвам ви за продажба едно страхотно обзаведено студио с камина, което се намира в една много хубава жилищна сграда в Банско, с ниска такса поддръжка. Имаме асансьори, имаме камина в студиото. Сградата се нарича Преспа. Може би всички сте чували за нея. Една от най-търсените и най-желаните сгради за покупка в момента. Това е коридор. От тук се влиза в студиото. В момента е малко тъмно, защото лампата не работи. Това е банята с душ кабина. Имаме си индивидуален бойлер. Тук е мястото да кажа, че имаме индивидуални партиди за тока и водата. Ето това усеща над тоалетната е водомера. Тоест тук тока е битов. Имаме маса за 4-ма. Студиото е доста просторно. Тук спокойно може да се сложи двойно легло, защото това в случая, всъщност това са две единични легла. Сега ще покажа кухнята. Имаме голям разгъваем диван, който според мен не му е място тук, но става за още една двойка да спи. Това е кухнята. Тя не е много голяма, но е напълно оборудвана, като тук отдолу при нужда може да се сложи и фурна, защото това е 60. Хладилникът е отстрани. Ето сега ще покажем и камината. Тя е напълно действаща, даже отвън има малко дърва, които ще са бонус за този, който си го купи. Сега ще покажа балкона. Изключително хубав балкон с страхотна гледка на юг. От тук се вижда Тодорка. Вижте колко е красиво. В момента е малко облачно, но тук се вижда и южната част на Пирин планина. В момента цъфтят дърветата, има невероятен аромат. Терасата е огромна, както казах, с южна гледка. Ето сега ще покажа и двора. Ето това е гледката от нашето студио, като тук се вижда почти целия Пирин планина. Това означава, че през зимата тук през целия ден ще грее слънце, особено когато то пада ниско и ще бъде топло. Ето сега показвам още веднъж. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео. И показвам още веднъж гардеробче имаме също. Това е място за леглото. И около кухнята може да се обособи една страхотна зона за храна и да се сложи дори по-малък разгъваем диван, така че да побира поне 3 човека, но това по желание. Ето тук се вижда цялото студио.